Часът е само 12:39. А ние сега започваме! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, разбира се, ако искате още реакции, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така, за хората, които не знаят, правим предизвикателство за TikTok-а до края на годината да стигнем 400 000 човека, което вече ми се вижда все по-невъзможно. Но всеки ден напредваме малко по малко, така че ако някой не ме е последвал, може да го направи. А сега да видим какво ще открием днес. Знаете ли как наричат момчетата плод и жени 80? Само приятеля. Оу! Знаете ли защо, как викат мъжите на жени, които не лапат? Ми не ги... Не ги викат, да. Ох, изпревари ме. Викат. Две баби седнали да починат и починали. Знаете ли какво любима съпруга на Хитлер? Еврейския. Знаете ли как казва канибал на бременна жена? Киндер сюрприз. Да, да. Това го знаех. По-добре да паднете духом, колкото духът е паднал. Ау! 101 dad jokes. Знаете ли... Топ шегички от левчето. По принцип всички ги бях чувал, но... преди бог знае колко много време. Махай се от тука, бе, брат! Добре. Така, значи няма да го гледам. Тялото си е негово, има право да прави каквото си поиска. Но 1,6 милиона човека да са го харесали и наистина да им е харесало. Какви сте вие, бе, хора? В смисъл, разбирам да имаш нормален пирсинг, но това да си разпънеш носа и да го направиш с 4 дупки общо, не мисля, че е много готино. Съжалявам, ако някой е повърнал, докато го гледам. Аз бях на хосъм. Потребил ли сте алкохол? От сутринта, чилка бира съм тръгнал първо от бизонстанцията, след това съм догнал 50 грама ракия, бак ракия, водка, ракия, джин, 50 грама уиски и до момента съм на бира. И това е в изборния ден. Да. Надявам се да мислите трезво, когато гласувате. 100%! Не ми пука. Вие потребили сте алкохол? Не ти пука. Нямаше ли закон, който забранява да гласуваш, ако си пиян? Или се говореше, че трябва да вкарат? Абе, едно от двете беше. Ама определено не трябва да се допускат пияни хора да гласуват. Взела си нови обувки. Ау! Хубаво ги тества. Направо се размаза. Wait for it. Чакаме. Камък, ножица, хартия. Ей, равенство. Оу, шамарче. Пум! Мали! Айде още един път! Пак равенство! Айде пак загуба! Бой! Ау! Кво стара, пръдна ли бе? Нещо много се напъна. Аз харесвам секса. Най-гордост на света. Секса ми е най-гордост на света. Ако не си правиш секса, ти не си мъж за никога. Не си мъж за никога. Това трябва да се направи като един израз. Без секс, не си мъж за никога. Когато Супер Марио ти е смачкал голфу. Лили! Е, само малко. Колко си загуби действеността ти като си на 16? Аз ли на 14? А ти на колко си я загуби? Питат хората. Holy shit! Е! Е, какво е? Колкото си ти в момента. Какво ще кажеш, момчета? Какво чакай довърши? Я-я. Момчетата по принцип е научно доказано, че се развивате по-бавно от момичетата. Така е. Но по принцип най-раната възраст, в която момичето се води напълно зряло, е минимум 16 години. И да говоря напълно. Само за външно физическия и вътрешно. Което е нормално. Ми ти затова на 14 си напраси права секс. Защото е много нормално се развива на 14 още. Ти знаеш ли, че на 14 още дори половият ти орган не е бил развит? Е, това но имах предвид. Но ти не се притеснявай дали моят полов орган не е бил развит. Защо не се и притеснявам, защото не искам да проверявам. По принцип ти казвам, че половият орган дори не ти е бил развит. Наколко си загуби да си... Всеки си решава. Какъв прекрасен ден. What a beautiful day to go outside. Защо?
И се очаква след този епизод да си легна спокойно с усмивка. Ами малко се съмнявам това да се случи. Не, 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 не! Нали? Как и го хвъркна в лицето? Вече спокойно мога да викате на гаджето ми iPhone. Защо? Защото тази година става на 14. Това беше брутално. С хаштаг кринч. Много даже. Вече официално може да го обявиш, че ти е гадже наистина. Има лична карта поне. Искате ли да видите моя пресли трик с вейпа? Я да видим. Искате ли да видите моя пресли трик с вейпа? Нали искате трикове с вейпа винаги? Опа, не това. Да. Това ще ви покажа моя пресли трик с вейпа. Гледате ли? Гледате ли? И сега го щупи. Опа! Гледате ли? Да. А? Какво ще кажете? А? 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 Искате ли да видите? Ревност ниво 99+. Защото на сутринта задържа вратата на друга жена да влезе в магазина. И затова ми се цупиш. Оле боже! Че тя беше на инвалидна количка, бе. И мога ли да знам защо ми се цупиш цял ден? Стига, бе! Защото на сутринта... Това беше гадно. Филма свърши, няма ли най-накрая да ме целуниш? Айде, бе! Това целувка, бе, нали преди малко ти направих свирка? На мен има? Кога? По-як финал на филм не съм имал. Паткато доволен! Пято ти праща гласове и го пускаш пред вашите. Никога! Какво стана тука? Телефона ще щупа, обаче те няма да чуят. Добри ден! Никога човек не знае една риба кога ще кълве и една жена кога ще даде. Огада! Аз мисля, че и жената това не го знае. Джо, какво имаме? Спри да плачеш сега, какво става? Моите родители са против нашия брак. Е, нищо не ще се намеря друга, какво сега? Джо, какво имаме? Спри да плачеш сега. А, направо изчупи кръста. Гледам една на ханчето си лежи над водата и не потъва. И викам как така, бе? И тя ми вика, ми лека жена съм. Това го предвидих. Мила да тя. Ето. А, дай скинта. Дай насам. Най-скучната поза в секса е когато си отдолу, а отгоре няма никой. Най-скучната поза в секса е когато си отдолу. I don't know if I'm bugging, but every time I turn off this light, look at this. Кво? Look at that. Ау! Turn it on. Това е creepy. Turn it off. It is... Маняк, стига! What the... Стана почти един. Не дей, моля ти се. Ох, избяга, добре. Оле, преследва го. Вой... I don't know if I'm bugging, but every time I turn off this light, look at this. Look at that. Аз май ще спия на светнати лампи. Защото всички знаят дръжката, дръжката. Ще останеш без дръжка. Айде дръжката, а! Айде снимай TikTok. Остана верно без дръжка. Още записвам. Рип кола. Иде по време. Еми... Защото всички... От другата страна ще ти отварят. Когато съм пиян и майка ми каже да разходя кучето. Дай му! Ако Диема бяга превели GTA 5. Той малко се ядоса. Признавам си, аз също малко се ядосах. Ами! Не ми казвай, че си го убил. Да не ме смяташ за някакво проклето животно. Не, не съм го убил. Направо го изкормих. Това жена му. А! О, не. О, мамка му. Какво по дяволите си направил? О, току-що ти казах какво съм направил. Имаме женска после... за оправяне. Ай, малко се ядо. Доста често преводите са много нелепи. И пък да речем хората, които го дублират, просто не се вживяват толкова много. Това често казано предпочитам да си гледам на оригиналния език и ако е различен от английски, да си го гледам с... Прехапах си езикам. Да си го гледам с субтитри. Майко мила, сега ще се чуе нещо ужасно. Резачката, бате! Вай, този го изкърти. Направо не знам какво направи. Аз щях да бягам на негово място. Защото след 5 секунди... облак от смръдлива газ
щеше да превземе цялата туалетна. Когато хайде, и дадеш втори шанс за 10-ти път, защото мислиш, че този път ще бъде различно. 12%. Не, брат, няма да бъде. Малко умрял той. Да отличен опит. Втори шанс. Не, братче. Идей. Ай, брат, тук ли правиш? Да. Какво ще редувате? А, заедно? Да, иначе ти какво днеска, брат? Гърди, а? А, не, не, кръчен са, брат, днеска. Ай, брат, а, не. Очаквах го, by the way. Добре, бе, Стефане. Стефане, какво направи, бе, Стефане? Хъги-лъги. Малкия чочко. Мръзна ми. Навсякъде твои дрехи, чорапи, гащи. Разпилял си цялата къща. Ей! Мило, ай стига вече с тези битовизми. Дай да си говорим за нещо друго. И за какво да си говорим? Ами, например, но за вечното. Добре, а защо вечно нямаш пари? Ау! Ау! Добре, Стефане. Малко се нацупи той. Няколко часа след като ти кажа, че няма да пият. Мина тя, но ти не мина. Натам как беше? Концерт на живо. Леле, майко, аз колко такива моменти имам. В смисъл, на моите приятели. Мислил съм си да направя един TikTok акаунт точно за ето такива изцепки от тях. Нали, разбира се, с тяхно позволение. И тъй като ние си имаме едни вътрешни наименования, точно по този начин мислех да кръстя и TikTok-а. Така че, не знам, вие решете. Гледате ви се такива циркове. Сега аз съм наред. За какво? Вървим в пустинята, аз нямаме вода, нямаме храна, нищо. Избори! Вървим, намираме един хамбургер. Кой ще го изяде? Аз ли? Ей, гуси! Продължаваме да вървим, там вървим известно време и намираме едно шише с вода. Кой ще го изпие? Аз ли? Тя, разбира се. Ще дам на тебе ти. А, добре. Продължаваме да вървим, намираме едно такова. Една тапа намираме, но кой ще я набим задника? На тебе? Ау! На тебе? Да. Продължаваме да вървим и да срещаме едно магари. Те такъв голям. Алеле! Кой ще го наби магари? Аз имам тапа. Радва се тя. Нещо не звучеше много тъжно от този факт. Аз след като завърших. Косинус! Къде сте, бе? Питагорова теорема. Лице на триъгълник. Къде сте, бе? Нали щяхте ми помагате в живота? Учителка среща уличен фотограф. Георги, аз като те карам да говориш на английски в части и дума не обелваш, сега ми пребориш. Аха, на улицата. Какъв си уличен фотограф, бе? Уличен. И името си не можеш да напишеш. I like your style. А! Ако си мислиш, че ти ще щастица заради това, жестоко се лъжиш. По-бързо, че да не те изпитам след малко. Can I take photo? Айде, давай. Айде да видим снимките. Двойка в дневника няма ли? Ех, алелей. Топ направо. Excuse me, miss, do you speak in... Финала. Ами хора, мисля, че видях достатъчно за днес. Надявам се епизода да ви е харесал и да искате още TikTok реакция. Ако е така, разберете, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!